Кажи ми просто какво трябва да направя, за да се присъединиш към армията ми. Ами, добре, айде само ми покажи календара на тези бебета, които пееше и ще ти се присъединя. О, сериозно? Ами, да. Това след като не можеш да пееш, искам да видя, само ми покажи този календар. И ще го добавя в моя цирк след това. О, добре. Айде да отиваме тогава. Ай, ето го. Доволен ли си? Доволен ли си сега? Да, доволен съм. Искам да ми покажеш за миналия месец. Добре. Това е за юни. За юли. Това е за юли. Ти сериозен ли си? Добре. Ето си толкова с мен. Сега доволен ли си? Сега доволен ли си? О, да. Това ще ми е моят килим на цирка. Да, ла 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 ла. О, чакайте, нека да добавим още от армията ни. Кетна, ей този, Кингър, тези две кучета, които и да са те, и това ще е армията ни. Тези двама барбарони, които и да са имената им, не ги знам, но има ли значение. Ето вие двамата ще сте част от тук, а и вие. Разбре. Чакай малко! Ти! Защо ти присъединяваш великани към армията ми? Да, това е вярно. Защото ти ме убеди, че аз мога да стана по-могъщ, като пея песни. Ами, да! Това е вярно. И се абонирайте за канала. Или ако не, аз ще ви... Ако не, се абонирайте. Ще видите последиците. Аз ще унищожа всичките ми с цялата ми армия, ако не се абонирайте. Ето това. Това е имената. Добре, айде, това е. Нека само да кажа как се казва. Това е Кингър, Джамба Джукиба, Катнап, Буи, Бинго и Патрик. Патрик да не е част от армията ти, глупако! И барбароните. И доктор Василие. Той дали не е част! Ти глупак! Добре, абонирайте се. После се абонирайте за канала, за да правим още видеоклипове.